Здравейте, казвам се Ива и това видео е предназначено за всички от тези, които си искат да се научат да бродират, шият, без дори да са хващали някога игла. Първото нещо, с което искам да ви запозная, това са платовете, върху които бродираме. Те се наричат Панама. Искам да ви запозная с първия плат, който е Панама, която е 18 каунта. Какво е каунт? Виждате този плат, как е разделен на мънички дупчици, как може да забележите тези дупчици, а тук също така той е разделен на малки квадратчета. Тези квадратчета се наричат каунти. Един каунт като изобщо е с дължина 2,54 см или 1 инч. Какво ще речете, че тази Панама е 18 каунта? Това ще рече, че върху 2,5 см ние можем да направим 18 бода. Тоест, колкото повече, ако една Панама е 22 каунта, примерно, бродирата ще бъде ситничка. Ако една Панама е 14-10 каунта, това означава, че тя ще бъде по-едра и по-голяма. Ето тази първа Панама ми беше за илюстрация, да ви покажа какво е каунт и какво се има предвид, когато ако решите да отидете в Кинкелери, откъдето може да си купите тези плодове и ви попитат колко каунта да е Панамата, вие ще отговорите, ако искате да направите по-мънички шевици, по-дребни елементи, ще кажете 18, 22 каунта. Ако искате да направите голяма едра бродерия, може да кажете 14 каунта, 10 каунта. Така, това е хубава разграфена Панама. Следващата Панама е 14 каунта, която това ще рече, че тук можем да правим по-едра бродерия. Тя е бяла и ето пак виждаме тези мънички точици, върху които бродираме. Така, тази Панама трябва да е още по-ситна, така че тя трябва да е 22 каунта. Тук имаме един малко по-интересен плат, който не е Панама, но върху с който също може да бродираме. Това се нарича канава и много по-лесно се разнищва. Тя е 10 каунта. Тук стават наистина хубави големи едри бродери. А тук имаме една Панама, която е малко по-светло-зелена на цвят. И тя мисля, че беше всъщност 14 или 16 каунта. Ще ви подведа. И това е нещо, което може би трябва да си купите, ако желаете да бродирате, но доста често също така гергефите. Нещо, което ако решите да се занимавате, ето тези пръстени или обръчи се наричат гергефи, в които захващаме платовете. Това е малко по-голям гергеф с по-голям диаметър. Тук имаме един мъничък гергеф, който също би ни свършил прекрасна работа, ако изработваме мънички детайли. Нали, ето, прехващаме, с него пристягаме плата и така започваме да шием. Какво друго ни е необходимо? Не са необходими кой знае какви специални неща. Ако вкъщи ви се намират конци, игли, всяко едно домакинство разполага често с тези материали, стоят някъде винаги за някое скъсано копче или някаква малка кръпка. Зависи от това какво ще шием. Ако шием нещо, което е на 10 каунта Панама, ни трябва по-плътни конци. Ако е нещо на мъничка, някоя малка бродерия, някоя доста финна, ситна бродерия на 22 каунта Панама, може да използвам и съвсем обикновени конци, игли, каквито ви се намират под ръка. Понякога са ни нужни моливи. И в следващото видео ще направим заедно с вас ето тази прекрасна шевица, която е дървото на живота, мъничка, симпла и може да бързо се прави и мисля, че е едно добро начало, за да започнем да бродираме заедно. Не се притеснявайте, аз ще бъда с вас. Когато имате въпроси, ще задавате, аз съм насреща да отговарям. Благодаря ви, успешен ден!